Господин Главчев, здравейте. На прага сме на кампания за записвания на учебната 2021-2022 година. Средно училище Антон Попов ще предложи нещо ново и иновативно на бъдещите осмокласници. Кажете ни повече за паралелката. Наистина тази година залагаме на нещо ново, нещо иновативно. За първи път в община Петрич не се е правило това, но ние като така училище с бъдещи и традиции залагаме тази година на дуалната система на обучение и паралелката, която предлагаме със специалност оператор производство на облекло на текстил. Дуалната система на обучение е малко по-специфична в своята дейност, като има определени дни, в които учениците ще посещават учебното заведение, в определени дни ще посещават предприятие. Тук искам да благодаря на фирма Омега Текстил ЕООД, които толкова дружелюбно подадоха ръка и се съгласиха да бъдат наши партньори в реализацията на тази паралелка. Разбира се, и ние ще подготвим един специализиран кабинет, където в дните, когато няма да имат възможността учениците да посещават предприятието, ще направим специализиран кабинет с машини, където учениците ще могат да прилагат своята практика. За голяма наша радост, вече върват и агитационните действия от педагогическия персонал. Минахме няколко основни училища, където представихме нашата паралелка. Имаме заинтересовани ученици, които вече ни се обаждат по телефоните и питат какви са дейностите относно записването в нашето училище. За кабинет вие споменахте, че ще бъде оборудван такъв, а педагогическият персонал имате ли подготвен, който да преподава съответно в паралелката? Да, разбира се. Още в началото, преди да се обезпечи тази паралелка, трябва да подаваме информация в регионалното управление на образованието, където се търси педагогически персонал и специализиран кабинет за реализацията на тази паралелка. Да, в нашето училище вече има такъв подготвен кадър, който се съгласи и ще поеме практическото обучение на учениците по специализираните предмети. Кога и как може да стане записването за бъдещите осмокласници, които желаят да се реализират точно в тази сфера? Значи от 5 юли стартира план прием, държавния план прием за приемане на документи. Всички училища с заповед на началника са училища гнезда, така че могат да подават заявленията си във всяко едно училище от 5 до 7. От 8 до 18 часа, всеки делничен ден, тук в нашето училище, с моя заповед съм определил училищна комисия, която ще приема необходимите документи. Тук само да кажа нещо, което е по-специфично за нашата специалност. Задължително приканвам родителите и учениците, които желаят да бъдат наши възпитаници за новата учебна година, да си вземат необходимия документ, а именно медицинско свидетелство от личния лекар, че са клинично здрави и тази специалност няма да ги спре, за да се обучават.